Гражданите на Великобритания няма да имат нужда от виза, когато пътуват до Шенгенското пространство за краткосрочно пребиваване до 90 дни във всеки 180-дневен период. Тези нови правила гласува Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент. При сключване на споразумение преди 29 март тези правила ще започнат да се прилагат в края на преходния период. Ако Обединеното кралство обаче напусне Европейския съюз без споразумение, тези правила ще влязат в действие от 30 март. Въпросните правила ще се прилагат и за гражданите на Европейския съюз от 27-те държави членки, които пътуват до Обединеното кралство за краткосрочни престои за туристически и бизнес цели. Европейският съюз се подготвя за всяка възможност. Обединеното кралство напуска Европейския съюз с или без споразумение и прави така, че това да има възможно най-малко въздействие върху гражданите на Европейския съюз и Великобритания, заяви говорителят на групата на ЕНП Пал Чаки.